С няколко думи. Кажи какво направи днеска. Разкажи какво се случи. Така, първо ще ви покажа какво се случи, после ще ви разкажа. Днеска се случи ето това. Ма ти на видео ли си сега? На видео съм сега, много ясно ти за какво мислиш, че говоря. Днеска се случи ето това. Какво е това? Преди обяд. Оклей ли, какво е? Бяла риба. Бяла риба? Каква е тази бяла риба? Откъде я взема? Откъде открадна? Ще заключат. Тук от един отвързах. По-бързо докато не е фанал. Добре, искаш близък план, така ли? Така, виж каква е най-жена. Да не кажеш хората, че лъжеш, а? Не лъжа, бе. Я кажи колко кила е тази бяла риба. Около 6 кила притеглихме. Аре, бе, верно С ли? знамите, иначе към 10. Искам да видя, искам доказателства. Доказателствата в фризера. Доказателствата в фризера. Пригответе се за снимки. За снимки ли? Да. Иначе всичко това беше от така ли? Всичко това е самата истина. Една минута.